Седем, аз съм Винки и тук мен е от ЦЦП. Кажи здравей. Да. И днеска започваме някакъв survival map. Adventure map. Да, survival map. Custom map по-точно. Да, точно. Казва се 3 survival map. Не знам по-точно и да. Ей, сега идвам. Той мап е за двама. Да, тук съм. Събирай дърво. И говори по-силно, че не те чувам. Добре. Специално тук Значи там от началото имаш някакво дърво. Диаманти. ОМГ. Като съберем... И аз съм с теща. Някъде виждаш ли каблестони? Да, в честа имаше. Често има ли? Чакай, дръпни, че виж тук всичко е в... Аз съм с теща. Говори по-силно, че хищно те чувам. Добре. Аз съм с теща пака на мапа и... Хо. Значи, например, една кирка така. Добре, само да взема малко дървета. От каблестони. Сега ще направих един екстремен джъмп. Не можах да оцеля. Представи си, умрях. Гледай, бе, това ще ме сваля. Тъпо ма да чай. Така. Значи, да. Започваме сериозно. Взели букуците от честа? Не, нищо не съм взела още. Тука ще правя... ОМФГ. Кирка или меч? Що за бък, човек? Искаш ли кирка? Ето. Дал каблестони ми трябва. Да, дадох ти. И правя 2 братва. Къде ще ни е къщата? Не знам още. Има и 2 сумички, да знаеш. За теб и за мен. Вземи братвата и човек. Човек, сопнат ли съм, бе? Чакай, що? На лаги. Снимаш ли? Да, снимам още. Значи. Така обнима. Значи супер. Това ти е братвата. Това са клау. Аз съм с тези черпака, за това изглеждат така. Знаеш ли с тези черпака яки са? На дърво айрон виждал ли си? Не. Ама с тези черпака... От лак човек нещо като... взимай, отиди. Такова е. Ти айрон. Ти кол. Хубаво. Ме се забрадват. Тъй. Ще направим... Трябва ни айрон кирка. Чуден дейха би той айрон ще отида за още. Ще има едни диаманти, там голд. Тук ще събера малко дървета. Хубаво. Аз събрах. Тъй. Добре, събрах още едно айрон. И даже още доста айрон събрах. Видя ли долу монстърите, бе, човеки? Какво? Ела тук и виж монстърите са. Не. Ама ела. Не гледай долу. Ще внимавам да... ОМГ. Видя ли ги? Паднеш ли там? Да.
Къде ни честа? Да, Мама, някъде си направим къща. Чай честа е годе. тук Оставих още 4 айрон. Чай да припече айрона. Чуй. добре, аз тук вземам табелите и тук да ни е къщата на спална. Чум. ОМГ, внимай, тук те има. Така. Колко оставам дърво в честа? Добре, аз тук си оправя До, да се... до кога ще и първия епизод? Още не знам, когато си направим къщата и тогава ще спрем. Хубаво. Не знам, на тебе лаги ли ти е? Не. На те плаги ли? Имаме ли нужда от кабелстоун? Не, за сега. Хубаво. И нататък може да имаме. И тия табели. Значи, коло имаме. Да, колко. Аз още взех тук що. Да. Пак не ти чувам, Мика. Нещо си много заглушен. Защото снимам за това. Сега как наместих си го. Да, сега вече... намерихме и вече... Ще чакай. Така. И вече съм тук. Значи намерих още кол. Много кол има. Този мап е лесен да ти кажа. Не забавя, нали? Ти линк ще оставаш в описанието или анонимен? Хубаво. Значи намерих доста кол. За мога да падна. Нещо ме оцели. Някакъв скелет ме пасна от някъде по себе си. Отдолу. Така, мапа е за 1.2. Май така мисля, да е по-точно, не знам. Къде са нещата от честа, бе? Да, ето, какво ви трябва? Тая ли? Дърво ли ти тая? Не, ето супите. Ети дърво. Да, дай ми супер. Направи ми айрон кирка. На тя айрон направи си. Честа е айрон направи си. Става честа. Хубаво. Ще отивам после за диаманти. Си видя ли диаманти? Чайте. Кога ги видя тия диаманти? Аз човек вървя се и те върху листата за качение. Направих си. Тъй другия един айрон го оставам в честа. Направи честа двоен. Добре, това мап е лесен, но когато изчезнат дърветата, знаеш ли, че ще паднат тези листа от дърветата, а? Не е чак толкова лесен. Да, бе. Видях още айрон. Сега, трябва ми дърво. Или чай. Ще взема и тук. Това малко по-екстрим. Где? И да, вече имаме диаманти, дами и господа. 2 диаманта, 2 диаманта. Сега представяш да се пребия, докато идвам. Не бе, аз няма. Къде беше? За малко и така леко ми се подхлъзна мишката. И да, вече е готово.
почти пристигнах. Къщата И ето пристигнах жив и здрав. Егдей. добре, къщата е готова, бате. Какво викаш? Къщата е готова, викам. Да, стигане. Напри го чай. Чакай тук да обичем. Не, да направим. Дай тая печка. Дай печката. Ще го сложа тук. Дай тук те да направим двоен чест. И ще обичем майрба. Ху. Ма да прави ли двоен чест? Ние нямаме легла. Не те чувам. Викам, нямаме легла. Ами, да. Чай. Направи двоен чест, да. Направи двоен чест. Какво да направя? Двоен чест. Аз го оставих честа в честа. Това беше яко. Значи, вече е нощ, дами и господа. Какво може да правим? Виждаме още Айран. Дай ми дърво да обява този Айран. Да се кача. Чакай, мене ме изхвърли от сервера. Не знам. Така. Така Не мога да се отвори вратата, представи си. крашна игра. Трябва ни точве. Да, имаме точно 15. Тъй ли? Аз съм с пълен брайт. Дами и господа, знаете, всичко е наместено. Чидна си няколко точа, преди да започнем. Някъде към 5 стака. Всичко е чит, така че... Всичко в тази игра е чит. Не паднах, човек. Имах 11 Омага, точка. ма долу ли? Да. Имах 11 точка. Ето. Пак ще чиднеш, както ме лепат. Да. Сега внимателно. Имаме си гъбка. Няма бягам. Кой си тази диаманти ли? Не викам, че няма да бягам вече. Когато бягам. Хубаво. Тъй. Май до сега не ставаме от недостиг на дърво. Събърз напиши тъпа Али Къкалу и направо като влезна да му има тъпа. Да влизам ли? Да. Чакай, не. И влизам! Омага, чакай! Излез! Фак, бе! Излез, бе! МФГ. Леле, мале. Служи на оная скапана дупка едно дърво. Имах 35 дърво в мене си. Дай ми сега. Тъй да атакувам дупката. Готово. Какво викаш? Аз от тук паднах. Той мап е такъв, че направо. Има зомбита. Сега нямаме легла, няма и овце. И да видим. Ами, човек, ако падне някъде, трябва да бием паяци много. Я ми направи един меч от каблестоне. Ще направя от луд, защото нямаме каблестон. Хубаво, после ще отида да взема. Той има една нещо като планета, дето е само тако. Къде си? Мани ги тия листа да виждаме гледката, бе. Да виждаме гледката, в която... Вземи. Може да ги вземеш тия да се посадим дървета? Направи ли ми мечове? Чай аз направя. Направих. Колко направих? Забави ли? Направих. Хубаво. Ела вънка. Не, чай с намаля звука на играта, че... И говори по-силно. Окей. Месаж. Кога ще свършва първи епизод? След малко.
Внимай само да не падне, защото има голяма опасност. Тук съм издълбал малко дупки, като лових за диаманти. Чакай. Нищо не виждам. Някой ма би. Някой изот ма би. Не бе, ти умираш. Не бе. Човек някой ме отсели някакъв скелет. Отдолу сигурно някъде горе има ли? Пак не те чувам. Чакай, сега. И дами и господа, виждате. Това е... Мане, Човек. какво виждам? Какво? Това диамант ли? Летящ диамант? Летящ диамант. Ти... Аналгинчето взима ли? Абе, ела, Как летящ диамант, бе? Ами къде си, бе? Ела горе, виж къде съм горе. Леко. Този мап е... Ето горе. Да, че кой има там? Ела тука горе и гледай тука. Има летящ диамант. Летящ диамант. Да, ела тука. Къде е то? Гледай тука. Горе. Виж. ОМФГ. Видя ли го? Да, ви господа, виждате летящ диамант. Аз ти казах, Чакай тука, дали няма дърт? Виждам айрон, не виждам дърт. Виждам крипа. Крипъра има айрон. Да, под крипа. Ще ме бътнеш, кай. Натисни shift. Ще направим екстрим рълъс. Правила искам да кажа. Глей, само крипа погледна го и падна през себе си. Има голд. Виж сега. Голд. ОМГ. Отиди да вземеш кирката, айроната кирката. И сам човек да питам как се кача. Чакай, аз... не, ще да падна човек. Живея за тези. Мани! Чекнах, Чакай, тъпа. Чай да отида в къщата. Защото е много рисковано. Там си вече. Не. Сега так му постигам. Почти до нея съм. Сега ще кажа гама. Дай да го напиша. Тъпа, 6 про, аликво така напишеш, защото няма помило. Да, влизай. И... влязох. Добре, спасихме само един меч и 2 саплинки. ОМГ, по-добре да беше умрел. И... става ден. И добре, взимам айрон кирката. И ние какво ще направим от този голд? Може бутушки или часовник. Видя ли един крипър как падна? Да, сега. Там има крава. Ако можеш, Да, аз ще го мога. отиди и я уби. Дали има някъде... там има и дърт, ще взема малко дърт. Къде беше? За малко да падна с айрон кирката. Ще ходя защото да е В къщата ли си? Не, тръгвам вече до там. Като постигнеш ме телепортни, защото... Майко, единия год падна долу. И аз щях да падна. Карайте за здраве. Телепортни ме до това. До къщата. Тук има тунел, ела. Не мога да телепортни ме. Ще телепортна, чакай. Че и от глад умирам. Не умирам, да има... Съм минус 4 бучета. Гъба. И вече може да се направим още една спа. Телепорт. Виж, тук има някакъв тунел, ела. Ама вземи меча в ръката. Чули? Къде? ОМФГ. Внимавай, аз стъпвам в Leisure Plate. Мане са оттам. Сега как ще изляза, бе? Сега. Дами господа, извинете, но...
Чакай, кой пише? А, не, спаун А! скелетон. Дай си вземем тия редстоунови, има редстоунови. Спаун скелетон. Не сме, защото на това 1.2 и затова вземи това рез. Вземи чай, то пък аз съм с кирка. Хубаво, че взех кирка, представи си. Ами как ще излезе сега тук? Спокойно е, нали? Аз затова... Нали затова имам камък. Чакай тук дървета. Ма не голд имам дървото. Аз идям да взема друга кирка. Аз за малко падна, представи си за малко падна с всички айтеми. Тогава бях такива малко, нали знаеш? Не, щяхме пак да направим моня трик. Тия яйца ги слагам в честък. Взех и диспенсърчето май, да. Другия диспенсър взимам. Къде си сега в момента? Отивай холм. Да, там. Има телепортни. Телепортваш ли ме? Чакай. И да, господа, както видяхте, този мап е пълен с капани, сигурно. Въобще не знаехме. Телепортни ме, че ще мая от глад. Айде. Вземи моето. Така. Взимам се. Виж колко се развихме. О, трябва ми да ям. Тук има още гъбки, ще направим. Този епизод не трябва да свърша след малко. Намерих честно. Вътре има кукис, ябълки и тостове. Ембъл. И голд намерих. Сега я ще бродя из листата. Ти на оня остров ли някъде се кача? А! Като чупиш листа и намериш такова за съдене, го взимай. Да. Чакай, аз тук взема малко дърт. Айде. Отдолу пак. То тук ли беше капана, бе? Да, вътре, ама аз запуших. Чакай да пнеса. Аз отивам в къщата и може да спрем епизода. Поне беше обрал това дърво, бе. Дали другаде ще има капан? Панах пак. Що лесна, бе? Панах, защото телепорт няма. Чакай да... Хубаво. Тъпо. Готово ли? Влизай. Влязох. Добре. Къде сме? Добре. И дами и господа, както видите, много фейл. Щеш да има епик файл. Аз слизам да чупя капана. Още. За малко да направя епик файла. Аз тук засадих дървета. Хубаво. И имам още един чест. Къщата ли си? Да, в къщата си. Ами телепорт няма. Като често е. Хубаво. Ето ти ябълки и 3 куки. Тъй че аз Не бе, остави ги често, ми трябват. Остави ги често. Чакай. Айде си направим градина. Чакай, ма трябва да свършим епизод. Да. Свършваш ли го този епизод? Да. Това беше от нас. Да. Алико ОЦЦП, т.е. и Уинки. Чао.